Никосия, лично император Александър II разговарял с тях. За народа ни публично се застъпили най-изтъкнати писатели, учени и общественици по това време. Виктор Юго във Франция, Гарибалди в Италия, Чарлз Дарвин и Оскар Уайлд в Англия, Достоевски и Тургенев в Русия. Под натиска на народите си, правителствата в Европа били принудени да се намесят. В началото на декември 1876 година в Цариград се събрали посланиците на Русия, Англия, Австро-Унгария, Франция, Германия и Италия. Дипломатите на Русия и Англия се заели да изгладят противоречията си и изработят общ проект за реформи в Турция. Англия и Австро-Унгария настоявали България да се раздели на две автономни области, като от тях се отделят Беломорска и Одринска Тракия. Руската дипломация приела. По съвет на Англия, младотурското правителство, осведомено за противоречията на великите сили по източния въпрос, още в деня на откриването на конференцията обявило, че султана дарява нова конституция. Нейните разпоредби ограничавали властта му и гарантирали равни права на всички народности в Османската империя. С това правителството заявило, че проблемите, които конференцията обсъжда, вече са решени и по-нататъчната й работа става напълно излишна. Така англичаните довели конференцията до провал, за да запазят целостта на Турция. В началото на януари 1877 година високата порта свикала Велик диван, който отхвърлил исканията на великите сили. През април същата година руският император огласил, че се вижда принуден да обяви война на Турция, да запази достоинството на Европа и да защити християните на Исток. Турското правителство удавило в кръв априлското въстание. Запазило границите на Османската империя, но получило само упреци. А победените българи спечелили съчувствието и симпатиите на целия свят. Разгромът им се превърнал в политическа победа. Но уви, с много висока цена. Над 100 опожарени селища. Други 200 срутени и разграбени. Повече от 30 000 българи, мъже, жени, деца и старци, безмилостно изклани. Аз зная много добре, че царството ви е голямо, че силата, войската и оръжието са във ваши ръце, че със сила не ще ви надвием. Но зная още, че вие сте варвари и тирани, че заради въстанието ще се нахвърлите върху невинни и мирни жители и ще извършите зверства. Нашата цел не е била да ви надвием със сила, а само да ви предизвикаме да направите зверствата, които вече премного направихте и благодарение на които се компрометирахте пред целия образован свят. И тая цел е достигната вече. И тъй ние ви победихме.